Веднага след световната премиера на новите флагмани на Samsung Galaxy S8 и S8 Plus, българските потребители вече могат да ги поръчат от Mtel. Galaxy S8 се предлага за 44,99 лева на месец, а S8 Plus за 49,99 лева на месец с плановете Mtel Безкрай 3 пъти XL. Всеки поръчал своя модел предварително ще го получи на 20 април или 8 дни преди смартфона да бъде пуснат официално в продажба. Започна набирането на проекти по програма Mtel Eco Grant. Чрез нея за поредна година ще финансираме идеи, които насърчават опазването на околната среда и биоразнообразието. Общо ще раздадем 25 000 лева за малки проекти в областта на екологията, а крайният срок за изпращане на кандидатури е 20 април. Вижте всичко за програмата и начините за кандидатстване на Mtel/природа. Време е за играта ни. Отговаряйте правилно във Facebook страницата ни с коментар и може да спечелите смартфона Sony Xperia XA. Ще обявим новия печеливш в следващото издание на Ако сте пропуснали. Ето какъв е въпросът ни тази седмица. До кога се приемат кандидатури за финансиране по програмата Mtel Eco Grant? Последвайте ни, за да научите още повече новини за Mtel.